Писнало ви е изживяването ви сядането да е толкова безинтересно и недовлетворително? Писнало ви е просто да седнете, да си разчопвате храната със същата скука, с която си пишете курсовите работи. Да си тръгвате без изобщо да сте нахранили душата си. Можете да спрете да си причинявате тази мъка, защото имаме точното решение за вас. Представяме ви не чак толкова новото творение на японски език, което дори не сте подозирали, че съществува. Ономатопея. Оле, този рамен е страхотен. Толкова без цуро не бях чувала от супер много време насам. А нудлите са точно толкова шико-шико, колкото си ги харесвам. Съзнанието за ономатопеите обогатява връзката ви с храната и ви сближава с тези, които са я приготвили. И с тези, които също като вас са ценители на хубавата кухня. Софи, този рамен ми говори. Не поводяваме ли? Той не само говори, крещи кой е най-правилният начин да го изям. Коко? Я гледай го прави това яйце. Много страстно. Много. Всъщност, тук е времето да вметна, че много ономатопеи правят с 100, като така цитират звуците, които ще справят. Софи, чуй. След това шила човек направо да се попилее от кеф. Понякога едно кари-кари караге или едно асари асадзуке са достатъчни, за да ви накарат да преосмислите начина, по който възприемате и определяте за обикалящия ви свят. А когато наистина освоите силата на ономатопеите, ще сте си гъсти с японската култура, както никога до сега. Гочисо сама деща! Уметох всичко толкова терори, ама се струваше. Абсолютно. И това не е всичко, драги зрители. Доказателство за практичността и гъвкавостта на тази инвестиция във вашия речник е, че можете да използвате ономатопеите не само за японска, а за всякаква храна.